Здравейте хора, аз съм Иван Рапторапа и днес ще снимам на Minecraft нов апдейт. Най-накрая излезе. Може обещаха, че на 1.2. Ето, добре дошли. 1.2. Прочетете! Фойерверки, банери, джубосове, стойки за броня, книга перо. Не мога да диша. Добре, пускам на пауза и да видим. Ще наглася всичко, което е за ново. Хора, има новини. Бонус съндък. Посетител. Джен. Оператор. Ще го направя на плосък. Активиране на че. Уоу. Колко... Добре, да го създадем и ще направя един сега. Еха, даже и зареждането е променено. Какъв той е съндък? Да. Да видим. О, толкова много се радва. Уоу! Креатив. Аз съм на креатив. Вау, как бъгва. Не съм свикнал с това. Това е наистина странно за мен. Така. Не. Фойерверки. О, банери! Нещото, което най-много исках до сега. Фойерверки. Уоу. Това е толкова странно. Поли иска бисквит! Добре, хора, започваме. Поли. Да, ти ще се казваш Поли. Бу, не, ти ще си Бу. Пуерто Рико. Поли. Фойерверка. Уоу. Банера е толкова як. Добре, време е за джубок. Хайде, пилета. Няма никаква музика, но поне пилетата идват. Добре, сега. Доколкото си спомням, така. Не.
Така. Така. А. Ко? Какво? Хора, не знам какво се случва. Добре. Тогава да вземем една златна ябълка. О, нещо, което много исках да видя. Направили ли са го? Направили ли? Да! Прозрачен лед! О, толкова е супер!